превод от наш колега в студиото в Бургас. Ще имате възможност да наблюдавате спортното предаване стадион. Малко преди 18, но пак ви казвам, не искам да прогнозирам, понеже вчера се пообърка малко програмата и часовете се размениха, но веднага след награждаването, може би 10-15 минути след това започва предаване. Ще има и директен телефон. Вие също може да се включвате и да задавате своите въпроси или да изказвате мнения. Отново ви казвам, шефката на Народната федерация Мария Гигова, президента на Европейския технически комитет Хайди Бронедер. Излезе оценката на Ирина Ризенсон, тя е 16,750. Най-добра оценка за сега, в сравнение с Любов Черкашина и Стела Султанова. Наблюдаваме изявите на Динара Гиматова, която изкласи вчера на многобоя да участва на уреда лента. Динара Гиматова от страната Азербайджан. Динара Гиматова от Азербайджан, водещата състезателка на бившата Съветска република. Гиматова също е с доста солиден треньорски кадър зад себе си, но не това е най-важното. Гиматова вчера също бе в вихъра на своето изпълнение на лента и нормално